Метаноя. Хубаво де, къде там се обаждаш? Димитър Жечев Русев, по-известен като Мутата. Роден в град Хасково на 8 май 1958 година. Период от 6 години е музикант в група Лотос. Организира клуб Лектория за джаз. Там представя джаз изпълнители от Европа и САЩ с музикален и биографичен материал. 15 години свири в групи за популярна музика и има турнета в Черна гора и Гърция. Той е един от основателите на Джаз клуб Хасково. Създава джаз бенд, с който изнася концерти в цяла България. Автор на музикално-образователната програма за децата от детските градини. Има издадени албуми с авторска музика, както и концерти в Гърция, Турция, Египет, Франция. Също е организирал концерти и изложби на унгарски автори и изпълнители. Горе-долу. Later. Добре, деца. Аз ще казвам деца, защото съм на 167 години. Снимки, такива работи? Да. Снимки може, обаче с видеята не искам после да публикувате видеа. Сега ще ви свиря една пиеса. Каква искате? Бърза или бавна пиеса? Бърза. Всички казват бърза. Няма някой, който да каже бавна. Различно за разлика от песните, които примерно популярната музика, която сега изпява някой и след това вие се изпявате, но изпявате по същия начин. Може да изпеете малко по-усмихнато, малко с ла-ла-ла и ля-ла и така нататък, без текст, но това е песента. Тя звучи така и звучи така и ще звучи така след една, след две, след 5, след 10 години. Класическата музика е малко по този начин е създадена. Тоест тя е композирана преди 100 години, 200 години и сега вадим нотите и изсвирваме така както е композирана. Разбира се, там може да вложиш от себе си така повече енергия, малко по-топло да изсвириш някои тонове или да бъдеш леко по-забързано или леко по-забавено, но се придържаш. В джаза имаш едно такова, което е написано на листа, виждате мелодията и свирвате и тази мелодия и след това започвате да... По принцип аз съм китарист, свиря на китара. Бих казал, че се учи да свиря на китара, защото човек се учи цял живот. Много е важно това, което е в главата ти, да го предадеш тук, в същия този момент. Всъщност. Сега решаваш и го изсвирваш. Колкото повече се свира, толкова повече ти върнат пръстите и това, което е тук, отива тук и отива по най-елегантен, чист начин, точно. Цък и го изсвирваш. Затова това с изключването на телефоните там, като влизате на училището, там ясно. Като влизате на концерти, на театър или някъде другаде, такива места, където се рецитира, да речем, стихове. Тогава е хубаво да си изключите телефон, защото този човек, който застава пред вас и свири, той това нещо го е учил години наред или самата тази пиеса е учил години наред. Аз на моите внучета съм взел по една. Тази е малко по-готина, защото е германска, на германската фирма Холер и е вярна. Тоест вярна, вътре има едни малки пластини, които трептят, когато духаме. В акордеона по същия начин има такива пластини, когато разпъваш така акордеона, въздуха, който се събира вътре, излиза и влиза също така през отворите. Оттам се чуват тези пластини, те са едни малки метални пластини, които трептят и ние ги чуваме. Ето така, как китарата трепти, както всичко, което чуваме, трепти благодарение на това, ние чуваме това трептение благодарение на въздуха, който го
пренася до нашите уши. Тук имах нещо друго за блуса. Е така са правили едно време блюсарите. И сега го правят, само че такива музиканти, които свирят сами, да речем. Това е тунер за настройка на китарата. После ще свирим ли нещо с някой заедно? Илиански? Можеш да импровизираш, приятел? Айде, пробвай. Засраме ли се какво? Къде? Давай. Давай. Импровизирай, глянь.
Какво става музиканчета? Hello, hello again. Шо, it again. И това е. Супер! Ето ще попиташ ли народния музикант? Народният какво ще ни спее? Подай тон, защото ти си музикално. Подай тон, защо? Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all alone for all I worship and adore. In other words, please be true. I love you. Fill my heart with song, let me sing forevermore. You are all alone for all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, light my hand. Не дей манерничай.